Цветово се намира в Североизточна България, в Русенска област, на около 2 км от река Белилом, която при село Писанец се събира с Царкалоянската река и по-надолу, след сливането из Черни лом, става река Русенски лом. Ветово е селище с пъстра етническа характеристика. В него живеят българи, турци, кримски татари, има цигани, изповядващи исляма, и цигани, които изповядват християнската религия, така наречените бургуджи. Аз съм доктор Мехмет Мехмет, новият кмет на община Ветово. На 42 години съм, зъболекар по професия. От 2003 година работя като зъболекар на територията на община Ветово. Женен съм, имам три прекрасни момчета. Предходните три мандата съм бил общински съветник от Движението за права и свободи. Последния мандат бях председател на общинския съвет. През последните 4 години, предходния мандат основно, като председател на общинския съвет, основната ми борба беше в това да се спазват законите на Република България, да има прозрачност в всички действия на кмета, разумно разходване на публичните средства на общинския бюджет и съответно едно добро отношение към всички жители на община Ветово. 6 етноса има на територията на община Ветово, така че може да се каже, че ние сме букет от етноси, които дълги години съжителстват добре, без да има някакви проблеми между тях. Предизборната кампания беше тежка, изпълнена с много негативизъм. Той негативизъм в определени моменти стигна до злоба, която според мен беше необяснима и която се надявам в най-скоро време да изчезне, защото хората в община, която имат нужда от спокойствие, промяната вече е факт начало на общината. Надявам се тази промяна да рефлектира върху всички сектори на територията на общината, върху всички хора. Ами като начало, промяната започна в самата администрация. Аз започнах мандата с 17 човека по-малко в администрация. Бяха напуснали предварително основни фигури в администрацията. Наложи се първата седмица да набираме нови такива, за да може в крайна сметка администрацията да работи и да реагира на всички сигнали и желания на жителите на община Ветово. Едно от желанията на хората по време на предизборната кампания беше голяма част от бившата администрация да бъде променена не за преди това да има някаква политическа чистка, а заради това, че хората, които бяха на определени позиции дълги години, бяха се самозабравили. Читалището във Ветово е създадено на 22 февруари 1909 година. Инициатори за това благородно дело са учители от местното училище и будни българи, заселници от близките разградски села. От начало то се е помещавало в частна къща, намираща се в центъра на тогавашното село. Дават му името Селска пробуда. През 1940 година е направена първа копка за изграждането на читалищна сграда с доброволен труд и средства събрани от населението. Новата сграда отваря врати през 1942 година. След 9 септември 1944 година приема името на големия наш поет и революционер Никола Йонков Вапцаров. Тази година читалището навърши 110 години от своето създаване. Своята многолетна история, то е библиотека, изложбена зала, концертен подиум, компютърна зала, място за контакти, всичко, от което хората имат нужда за своето духовно развитие. Изявите и начинанията на читалището са безкраен списък, отчествания на бележити дати и събития, тематични вечери, концерти, конкурси, литературни срещи, фестивали и събори. Изградените любителски колективи, като група за автентичен фолклор, група за стари градски песни, група за популярни песни, танцова формация и детска танцова формация, литературен клуб, театрален състав и други са носители на множество грамоти, плакети и медали, които са гордост за нашето читалище.
За многообразната си и широк спектър на дейност през 1984 година, за своята 75 годишнина, читалището е удостоено с орден Кирил и Методий първа степен. Тази година членове на литературния клуб Христо Вишанов, Цветанка Петрова и Димитър Георгиев участваха в конкурс Листопад на спомените град Варна. Заслужено техни стихове са публикувани в едноимения юбилеен сборник. Община Ветово по статистика е 12 500, ако не се лъжа. Реално живеят около 7000 жители. Основното препитание на територията на община Ветово, мога да кажа, че е земеделие. Има няколко земеделски кооперации. Имаме и едно предприятие, голямо, фирма Кавлин, което е най-големият работодател на територията на община Ветово, доколкото знам на територията на област Русе. Има няколко шивашки фирми и, за съжаление, следващият голям работодател се явява общината, което за мен не е нормално, и ще направя всичко възможно да променя това, като привлечем повече инвеститори, които да осигурят работни места и да не се налага кметът на общината се превръща в работодател на голяма част от хората на територията на общината. В моя кабинет съм се научил да не деля хората на такива и онакива. Всички са еднакви. Всеки идва с проблема си и чака решение на проблема. Професията, която практикувах до буквално до оня ден, ме научи това, че проблемите на хората трябва да бъдат решени. Ветово има нужда от промяна в отношението към хората като цяло. По-човешко отношение. Защото това, което беше през последните два мандата, не беше това, което хората очакват. И аз се надявам това в скоро време да го променя. Имам чувството, че кметският стол и човека, който се намираше на него, е застинал някъде в миналия век. Община Ветово има нужда от нови свежи идеи, има нужда от развитие. Казвам се Галя Василева от група Росна китка. Искам да ви представя носията, с която се представяме на участие в цялата страна. Най-напред се облича ризата отдолу, тя си има една хубава шивица. След това обличаме кърлянката. Кърлянката отдолу е с лютурки, с шивица и е много удобна за представленията. След това слагаме престилката. След нея слагаме и павчите, които са традиционни за нашата носия. Слагаме и личето, което е допълнение към нашата носия, баруша на главата с китката и накрая слагаме за украса пендарите. Това е нашата носия, която ние си я харесваме много и сме печелили винаги наградите на хората, на публиката и на всички. Одит се налага. Те първа предстои такъв в различните сфери, в различните отдели, така че първоначалния започна. Има изненади, които не съм ги очаквал, но аз съм сигурен, че ще се справя. Не сядам на празна хазна, не за друго, защото предишният общински съвет направи така, че да не се харчат пари на празно. С изискванията ни тогава към предишния кмет всичко да бъде законосъобразно и целесъобразно, стана така, че той не харчеше пари и в момента има един добър излишък спестен за старт. Но пак казвам, тези средства, които са повече в бюджета на общината, за съжаление не са от по-добра работа, а от неизпълнение неща на територията на общината. Имаше доста пропуски, които като председател наблюдавах. Сега вече като човек начал на администрацията виждам още такива и съм се заел с тяхното отстраняване. Всеки работен ден мой започва с следното мото:
Не дей остава днешната работа за утре. Казвам се Алеко Алеков, директор съм на средно училище Христо Ботев в град Глоджево. Познавам настоящия вече кмет на община Ветово, доктор Мехмед, от 14 или 15 годишен, когато беше 8 клас. Изключително любознателно момче, с желание да научи все повече и повече. В моите часове той беше много активен и, разбира се, последва и неговото развитие по-нататък в гимназията и в медицинския университет. Много се радвам, че последните години имам възможност да общувам с него като мой бивш ученик и приятел и като съветник дълги години и председател на Общинския съвет, а най-вече за това, че вече е и кмет на община Ветово. Ние, неговите учители, сме готови да му помагаме във всеки момент. Той, разбира се, продължава да се обръща към нас и много се радваме, че е отворен към проблемите на образованието. Надяваме се, че и като кмет на община Ветово, той ще продължи да толерира развитието на учебните заведения, детските градини и изцяло на общината. Моите родители още от малък са ме обучили да съм борбен, подготвен за трудностите в живота. Възпитаха ме така, че сам да мога да вземам решение за важните неща в моя живот. Думите на майка няма да ги забравя никога. Бяха, трябва да съм подготвен за повече от това, което искам, за да мога да постигна това, което съм сънувал. Айде да продължите. Лела Янка, да ни донесе мляко от нейната крава и пресни яйчица. Все слънце го настигаха и се нахвърлиха да, и месо на героя. Се сие вътре с се защити от лоше на Анка. Лиле, как могат да бъдат толкова лоши? Това е уния. Казвам се Иван Керчев. Познавам доктор Мехмед от четвърти клас. Бил е мой ученик. Бил съм класен ръководител на това упорито и любознателно дете, което винаги е блестяло с много знание, с любознателност, с желание за изява и, разбира се, с много-много усмивки в неговото ежедневие. Спомням си, когато той беше в 6-ти клас, вече имаше поставена цел, която мен ме изпълваше с голяма гордост. Той знаеше, че ще учи медицина и специално стоматология. Беше толкова така желан и любим ученик на всички ни, че ние всички се надявахме той да постигне целите си не само в областта на медицината, и в различни области на науката, на културата, на знанието. Умееше да рецитира, умееше да танцува, умееше да пее и никога не забравяше и да спортува. Аз мисля, че за него мога да говоря с часове. Гордея се, че съм бил учител и днес той показва, че перфектно владее не само езика ни, владее и културата ни и, разбира се, винаги много емоционален, добър приятел, отзивчив, внимателен към всички, които, разбира се, са с него внимателни и отзивчиви. Несъмнено, ние вярваме всички в неговото
реализирани като кмет на общината. Вярваме, че той няма да забрави и родното си градче Глоджево, но при всички положения той трябва да има и добър екип, с който да постигне тези цели. Сам той, струва ми се, че не би се справил или най-малкото би се затруднил с всичко това, с което се е заел. Пожелавам му преди всичко здраве на него и на семейството му, пехи в реализацията на плановете, които си е поставил. Лично аз ги познавам. Знам какво е обещал и на съгражданите си, знам какво е обещал на жителите на общината и силно вярвам, че той ще успее. Казвам се Есин Генджева, управител съм на фирма Стилец, град Глоджево. Осигуряваме работна ръка на 50 жени, които всички са от Глоджево, няма пътуващи. Много здраве, щастие, късмет на всички. Дано годината е успешна и за нас, и за работниците, и за новият кмет, доктор Мехмед Мехмед, който със сигурност вярвам, че ще подобри условията на града и че мандатът му ще бъде много успешен. Жена ми, която е медицинска сестра по професия, беше до мене през последните 16 години. Заедно сме работили. Съм дян да ми подкрепя и за бъдеще, както и майка. Край председателстването ми на Общинския съвет последния мандат, свикнаха с моите отсъствия и тяхното разбиране така ми даваше сили аз да се справям с доста предизвикателства. Защото ако аз нямах подкрепата на моето семейство, нямаше как днес да съм тук. Семейството за мен е най-важната единица, откъдето започва всичко. Ако нямаш разбиране в семейството, ако нямаш обичта в семейството, не може по никакъв начин да го предадеш нататък. Първо на всички жители на община Ветово мога да пожелая весели коледни и новогодишни празници. Нека следващата 2020 година бъде по-успешна за всички нас. Пожелавам го и на администрацията, която ръководя, да бъде обърната към хората, да решава проблемите на хората и по най-съвестния начин да се изпълняват задълженията, които са им възложени. Защото ако това нещо се случи, аз съм сигурен, че всеки жител на общината ще бъде доволен, след като проблемите им започнат да се решават своевременно. На себе си пожелавам следващата година да е по-добра тази, защото от това, което виждам до сега, както съм започнал, е, че има доста неща, които не съм ги очаквал, има доста предизвикателства, с които трябва да се справя и в крайна сметка да успея промените, които съм ги планувал и нещата, които искам да направя, да започна безпроблемно следващата година да ги изпълнявам.